Здравейте всички, които ме гледате, аз съм Асен и добре дошли в нов клип на поредицата ни ТОП 5 и ТОП 10 клипове. В този клип ще разгледаме ТОП 5 странни стаи, намерени в къщите на хората. И сега, при да преминем към самата класация, искам първо да обясня нещо. Не всички кадри в клипа са мои, така че съм оставил линк към оригиналния клип, който е на испански, долу в описанието. Ако някой иска да го гледа на испански, може да отиде там. Но аз съм направил този клип на български, защото знам, че повечето от българите не знаят испански и искам просто да го направя за българската аудитория. Така че да, нека сега да преминаваме към петата позиция. На пето място поставих случай, който са го давали дори по американските и британските новини. Този случай се разказва за един човек, който просто си купува къща в покрайнините, в Денвър. И когато влиза в къщата и започва да разглежда, вижда едно много странно място и после, като пита предишните хора, които са продали къщата, се разбира, че всъщност в тази съвсем нормално изглеждаща къща, всъщност се оказва, че в тази къща преди около 50 години са живяли наркобарони, убийци, и именно в тази стая, която е много добре отделена от самата къща, са крили уликите за своите престъпления и освен това са крили там и огромно количество дрога, така че веднага след като човекът влиза в къщата и вижда стаята и вижда там вестниците за тези наркобарони, се съобщава на полицията и на медиите, за да могат да видят, и всъщност репортери идват веднага на това място, за да разберат какво се е случило, и те също казват, че на това място преди около 60 години са живяли двойка, които са били големи наркобарони и освен това са убили много хора и все пак не са били намерени, което е много гадно. И да, нека сега да преминаваме към четвърто място поставих един случай, който не е толкова страшен, а повече е странен. Да, един баща купува къща за себе си и за детето си, когато отваря всъщност задния прозорец, вижда един покрив, който не би трябвало да е там, и когато той решава да пробие стената, за да види дали все пак докъде води този покрив, вижда една празна стая, която най-накрая решава да даде на детето си и после, разбира се, оправя стаята и тя вече е на детето му, което там си държи всичките играчки, компютри, технологии и така нататък. Но е леко странно да разберете, че в къщата имате една стая, за която до сега никога не сте знаели. Вие как бихте реагирали, ако разберете, че има така къща? Може да пишете долу в коментарите. И сега нека да преминаваме към третата позиция. На трето място поставих случай, който не е толкова страшен, колкото е загадъчен и специален. Та една двойка си купуват къща, която на вид изглежда много голяма, и когато влизат самата къща, виждат нормалните стаи, но при един теч трябва да бъде пробита една стена, и когато пробиват стената, намират цял коридор, водещ към една единична стая, в която няма нищо. Ето го самия коридор, той въобще не е добре осветлен, и всъщност и самата стая не е добре осветлена, освен една лампа, която останала да свети след толкова много време. Ето тук се светва самата лампа. И ето виждате самата стая, тя е просто, всичко в нея е празно, има само една плоча на земята, която след като семейството откопава, за да види дали има нещо под нея, откриват само няколко монети златни, които най-накрая биват продадени за много пари. И да, може би в тази къща се е крило съкровище, обаче някой вече го е открил, така че да, нека да преминаваме към втората позиция. На второ и първо място вече нещата стават леко по-страшни, така че ако сте доста страхливи, може да пропуснете видеото от тук. Но да, на второ място поставих едно нещо, което е наистина доста страшно. Един човек намира къща зад една от стената си, защото той почва да, след като си купува къща, да опитва стените да види дали всички са здрави. Една стена обаче изглежда супер кухата и затова той решава да види какво се намира зад нея и намира една стая, която е на повече от 100 години и се е казал, че през Първата световна война тук са държали заложници от войната и са ги държали в нечовешки условия, и при които някои от заложниците дори умират. И според легендите, духовете на заложниците още обитават къщата. Сега, нека да преминаваме към първата. На първо място е една стая, която е все едно извадена от страшен филм. Та, пред историята, че един човек си купува съвсем нормална къща, която очаква да има мазе и разбира, че все пак има мазе, което обаче не е мазе, а едно подземно огромно пространство. Та-да, сега ще ви покажа точно как човекът намира, къде се намира самата стая. Тя е много добре скрита от самата къща. Та, трябва да се отвори един
едно прозорче, което отвежда до едно стълбище, което от своя страна отвежда към самата страшна стая. И всъщност стаята представлява един голям коридор от малки стаички, които всъщност има в тях плат, кабели, камъни и дори намерено радио и дрехи на някои хора. И да, значи на това място по някое време са живели. И кой би живял там, освен ако не е бил принуден? И най-страшното е, че през нощта собственик на къщата казва, че от самото място се чуват много гадни шумове. И общото да, това беше и от първото място. Ако сте изгледали клипа от тук, съм много благодарен, че сте останали с клипа до края. Може да предлагате други идеи за топ 5 и топ 10 клипове долу в коментарите. И всъщност, ако сте нови в канала ми, може да се абонирате и да лайкнете клипа. Така много ще помогнете на канала. И да, очаквайте топ 5 и топ 10 клипове всяка събота или неделя. Така че да, аз бях Асен. Надявам се да ви е харесал клипа. И ще се видим в следващия клип. Peace out!